Хора, мислите ли, че трапецовидните ниши или ниши са много често използвани в книги за мистерии, които са често свързани с България? Аз чета тази книга "Топ мистериите на България" от Слави Панайотов The Clashers. Може би вие го знаете. Ако искате, се абонирайте за него, защото ще има много хубави клипчета, мистерии и други забележителности, които обикаля. Сега, да се върнем на темата. Сега, аз вместо да търся статии в интернет, реших да използвам начина, по който почти всеки един човек би се сетил с изкуствен интелект. Аз питах изкуственият интелект за какво толкова ги използват тези ниши в книгите и за това ми даде отговор. Те още не са разкрити за какво са били използвани. Някои смятат, че са използвали за ритуали. Някои смятат, че са били използвани за практите, за жертвоприношения. ChatGPT ми каза, че ги споменава толкова често, защото хората все още си нямат на идея за какво са били използвани и искат да привлекат повече внимание. Пишете долу в коментарите за още такива мистерии. До скоро!